правене, защото ви сте тук заради нея и защото знаем, че тя е упорита, тя е можеща, тя е работлива. И когато хорото се води от най-смелия, от най-истинския човек, той води в добра посока, в добрия път. И ние сме тук, за да я подкрепим и да не забравяте номера. За да дойдем за доброто, за хубавото, за красивото и за да ни има като българи. Пожелаваме и космически успех на всички вас, на отворени пътища и да отворим пусто. Искрено и сърдечно благодаря както от мое име, така от името на моите колеги, кандидати за общински съветници на политическа партия ГЕРБ, че приехте нашата покана да бъдете в Добрич, в тази красива органова зала, за да чуем прекрасните космически изпълнения, с които ние отправяме посланията към нашите съграждани за по-доброто бъдеще на Добрич, за да ни има и нас в красивата, мила родина България. Благодаря ви още. Бъдете живи и здрави, до нови срещи и нека наистина всеки от нас да помни, ако ние сме заедно и в радост, и в трудности, песента е тази, която ни лекува и ни дава сила. Благодарим ти, Валя. Продължавай да славиш България. На добър час! Да спасите като два цвете в бъдеще и града да е още по-свеж и по-светъл от два цвета. Благодаря ви! България преди всичко и над всичко желаем здраве и разум. И да ме избити здрав разум. Госпожа Камелия Койчева. Госпожа Божанка Гуцова. Господин Иван Колев. Госпожа Надежда Петкова. Господин Дженко Русев. И разбира се, накрая, но не на последно място, кандидата за кмет, госпожа Детелина Николова. Уважаеми съграждани, с вашето доверие вече 12 години сме заедно и винаги съм имала вашата подкрепа. Благодаря и на вас, благодаря и на моите колеги кандидати за общински съветници и на тези, с които работих през последните години, защото видимите резултати промениха облика на Добрич. Днес всички се гордеем с Добрич. Годините, в които работих като кмет на града, са гаранцията, че ще продължа да бъда такава, каквато ме познавате. Отговорна, открита, достъпна и честна. Затова на 25 октомври бъдете активни и гласувайте за по-доброто бъдеще на Добрич с бюлетина номер 4 за кмет и общински съветници на политическа партия ГЕРБ. Вярваме, че с общи усилия ще постигнем бъдещето, което желаем на Добрич. Доверете ни се! За нашия успех, госпожо Витанова.